И красива жена, знаеш ли какво става? Не знаеш. Не знам. Цял един остров се кръщава на нейно име. Говорим за Гергана Лаптева и нейната книга Terra Australis Incognita. Непознатата южна земя е алманах по история на най-студения континент, проследена чрез географските карти. Това е едно невероятно пътуване назад във времето, когато Антарктида все още не е бил видян и достъпен за хората. Да се върнем назад във времето, кое е различното и необичайното. Така наречения средновековен период, картите приличат малко или много на картини. Освен самата карта на обекта, континент или град или местност, те са нарисувани с страшно много орнаменти, декоративни декорации. Ветровете, например, са изобразявани като едни ангелчета, които духат в четири посоки. Но така или иначе, те са много ценни с това, че повечето от обектите, които са изобразявани, даже не са били виждани от този, който ги е правил, от картограф. За разлика от днешните, ако направим сравнение с една съвременна карта и една от 16-17 век, нали, освен разликата в декорацията, която вече е излишна, се виждат и примерно Антарктида в повечето стари карти е изобразявана с прекалено голям размер, форма, различна от действителната, заемала е почти цялото южно полукълбо според тях. И това малко или много се дължи на идеята за земната симетрия, като те са предполагали, че колкото суша има в северното полукълбо, толкова трябва да има и за баланс от юг. Защо не твърдим с професор Иванов и професор Чумпирев, че са всички карти. Но сме се постарали така да покажем, да направим достъпни повечето интересни с нещо карти от средновековието до днес. Коя е твоята любима? 1513 година на османския мореплавател Пири Рейс. На тази карта е изобразен според едни учени бреговете на Южна Америка, според други част от Антарктида. Като си има предвид кой век се случва всичко това, че въобще не е подозирано човек да стъпи на този континент, тя е доста точна, макар че има известни грешки, които предполагат, че са възникнали вследствие на факта, че от различни източници е взимана информация, налагана на картата и се получават доста такива разминавания, както и в размерите, в самите обекти. Има едно твърдение, че Османската империя пращала нещо като шпиони на корабите на Колумб, за да могат да черпят така повече информация, да нанасят на техните карти. Много сме така горди, че в последно време все повече българи работят и правят наука и изобщо така допринасят за картографията на този континент. Затова така сме отделили цяла част посветена на българската картография. Има геоложка, има топографска, може би интересна е тази с наименуванията дадени, пак от Любомир Иванов. Съществува страшно много имена, които дори не подозирах български на Антарктида. Даже аз имам един остров, който едва ли някога ще посетя, на мое име е кръстен, за което така съм доста благодарна.